Гари Макдугъл, американски бизнесмен, бивш републикански политик в Чикаго, дарител и съпредседател на Фундация Америка за България. Господин Макдугъл, дали Фундация Америка за България е дългата ръка на американската външна политика в България? Това е нелепо. Ние сме група хора, които искат да помогнат на България в най-важните и предизвикателства. Имаме независим борд на директорите. На нашия сайт ще видите, че това са независими умове от всички части на Съединените щати. Журналисти и бизнесмени, те решават. Нищо общо нямаме с външната политика на Съединените щати. Тук сме да направим най-доброто за България. Предизвикали фундацията смяната на правителството миналата година, подпомагайки няколко известни протестиращи. Това е нелепо. Пак ли? Не вие сте нелеп, а въпросът. Вижте, вече се вижда, че ефективността ни нараства. Хората забелязват, че правим добри неща. Но не всички го искат. Ние подпомагаме борбата с корупцията, образованието, хората в нужда, прекрасното наследство на България, например базиликата в Пловдив. Добри и положителни неща. Е, искаме това да се пише на сметката на Америка, защото сме американци. Доста време вложихме да помагаме на българските си приятели. Аз самият идвам от 20 години. Но ръка на американската политика, тези, които не харесват нашите дейности, може и да го твърдят. Ама не е вярно. Но някои вярват, че имате тайн дневен ред. Какво искате да промените тук? Нашата програма е на сайта и всеки може да я види. Веднъж годишно я актуализираме. А за промяната? Да. Искаме да помогнем на българите да премахнат корупцията, която заразява страната. Много е трудно, но ние финансираме Прозрачност без граници и други независими организации. Държим на прозрачно, ясно управление, което помага на всички хора, а не ползва само някои. Това са целите ни. А откъде идват всичките тези пари? Историята е интересна и също е на нашия сайт. Когато падна стената и комунистическите страни тръгнаха към свободния пазар, Американското правителство създаде инвестиционен фонд. Той учеше младите хора на предприемачество, да започнат бизнес и да работят без държавен контрол. 55 милиона долара бяха инвестирани в бизнеси из цялата страна. Подпомогнахме една от най-големите ферми за пилета, която днес изнася български продукт за Европа. Иначе нямаше да успее. И сега прави нещо средно между Хутерс и КФС. Млади и хубави момичета сервират храна в приятна атмосфера. Това нашият фонд го финансира. Така се натрупаха много пари. Почти 450 милиона. Те бяха вложени и в нашата фундация, която всъщност е ваша на българите. Америка за България. В България беше инвестирано, нещата се разраснаха, вложеното беше върнато в фундацията и тя сега работи за България. Защо вие и вашите колеги продължавате да работите на доброволни начала с България? Чувствате ли се обезкуражен, уморен, депресиран? Ще призная, че не е лесно. Нас обаче ни е грижа. Научихме се да харесваме българите. Важна е каузата. Вършим работа, която си струва. Когато си бил успешен в други бизнес начинания, какъвто е случаят с повечето хора от борда на директорите, искаш да дадеш нещо от себе си. Аз написах книга. За бедността. Да, сега работя върху втора. Какво в живота ни прави щастливи? След семейството и приятелите, това е помощта за другите. Така че аз и бордът на директорите сме щастливи да даваме от себе си, да помагаме. Ето, видях тази университетска аудитория преди ремонта. После вложихме в нея 1 милион и 200 хиляди долара и сега я виждам променена. След светлини на бюрата, с красиви дървени скамейки, с модерни обучителни уреди. Много големи българи са минали през тази аудитория. И ние помогнахме за промяната й. Ето това ме прави много щастлив. Като пишете книга за щастието, разбрахте ли защо българите сме толкова нещастни, песимисти? Знам тези проучвания. Има за какво да се тревожим. България е в тежък регион, където трудностите имат своята история. Османци, комунисти. Много, много тежка история. Не знам как бих се чувствал, ако се бях родил тук, но смятам, че разбирам положението и искам да го променя за добро. Вие сте били съветник на Джордж Буш баща през 1988. Политиката има ли зловеща, тъмна страна? Джордж Буш баща беше един от най-милите хора, които можете да срещнете. Общуваше с персонала в Белия дом и те казваха, че той е най-прекрасният човек. Третираше ги като партньори, като президент на Съединените щати ги канеше на бейсболни матчове и въобще се държеше като домакин на Белия дом. Никак не беше зловещ, а одохотворен и мил. Но да си американски президент, не е лесна работа. Политиката не прощава. Трябва да се конфронтираш с опонента. Това не е зловещо, по-скоро е трудно и неприятно. Като политик-републиканец от Чикаго, вие познавате сегашния президент Обама от чикагската политик. Но го познавате тъкмо като политически противник. Каква е тайната на успеха? Вярно е. Като написа книгата за бедността, той беше младши щатски сенатор от опозицията. После, като влезе в сената на Съединените щати, го виждам в Вашингтон и той казва «Гари, прочетох книгата ти в библиотеката ми». Горд съм, че ме чете сенатор. А аз го питам за мнение. Много е хубава, казва Обама. Ама не си ме е споменал. А аз отвръщам. Ти беше младши сенатор в щата. Ако знаех, че ще станеш голям човек, нямаше да те пропусна. Обама е обаятелен оратор, много проницателен. Политическите му умения са сами по себе си класа, но честно казано, той, според мен, нямаше необходимия опит за президент на Съединените щати. Квалификацията му беше кратък престой като законодател в щата Иллинойс и кратък престой в Сената. Не е достатъчно, мисля. Знаете колко е сложен света днес. А във вашата книга за бедността има ли магическо лекарство, как тя да бъде излекувана тук в България? Едно нещо няма при бедността. И то е магическо лекарство. Откакто продадох компанията си преди 20 години, аз отделям на борбата с бедността поне половината от времето си. Пъзелът е много сложен. Част от пъзела е образованието. Аз вярвам в равните възможности, не в равните резултати. Има разлика. Равните възможности означават достъпни и добри училища. Моите, например, не бяха отлични, но бяха добри. Иначе няма шанс. А семейството трябва да те научи, че училището и добрият живот вървят ръка за ръка. И в Съединените щати нямаме магически лекарства. 46 милиона живеят в бедност, обаче напреднахме много. Хората на помощи намаляха от 12 на 4 милиона. Штатът Илинойс е за пример. Ако остава в Съединените щати, защо да не става в България? Та тя е само две трети от Илинойс. Упоритите и оптимистите сред нас вярват, че може. Ето, Фундация Америка за България може би най-голямата неправителствена най организация, фокусирана върху интеграцията на ромите. Без това, България би имала сериозен проблем. Ако не вярвате, вижте демографските данни. Да се върнем към началото. Защо толкова много хора днес по света не харесват Съединените щати? Мисля, че много хора харесват Съединените щати. Аз събирам мнения по метода на тъщата. Говоря с хора на улицата или на вечеря и виждам, че отношението към Съединените щати е доста положително. Има обаче едно гласовито мълцинство, чието дейности са заплашени от американския стил, от откритостта, прозрачността, липсата на корупция, свободното слово. Тези хора, нека ги наречем олигарси, имат много пари. И още, този приятел Путин с неговата стратегия, която наричат асиметрична война. Да превземеш една държава без да пращаш танкове. Да премахнеш фракинга срещу зависимост от Газпром. Добра стратегия. Нарича се економическа зависимост от Москва. Вие искрено ли вярвате, че Съединените щати нямат никаква вина? Не сме съвършени. Ние сме 300 милиона. Имаме политици, които все се карат. Списък мога да ви извадя с проблемите на Съединените щати. Но това не значи, че сме лоши или че не обичаме България, че нямаме за нея добри идеи. Само си помислете. Америка за България е най-голямата фундация на Балканите. Тя е създадена от американци за България. Ние не получаваме заплати, но ни е грижа. И ако това не е причина да кажете, че американците са добри, макар и несъвършени, тогава, може би, вие сте съвършен. Аз обаче знам, че не съм.